добър ден. Днес ще си поговорим за латенцията. Какво е тя и как се проявява? Латенция нямаме тогава, когато работим с аналогов или цифров смесителен пулт или защото в ситуация на стандартен звукозапис. Въпреки това латенция можем да възникне тогава, когато работим с звуков софтуер в някаква форма, като тя се появява най-често в две ситуации и тогава е забележима, когато работим с микрофон и осъществяваме запис в реално време и тогава, когато работим с виртуални инструменти и по същия начин осъществяваме някакъв тип контрол на тези инструменти, например от външна клавиатура. Тогава наблюдаваме забавяне в звука или нещо като таймшифт ефект, което се появява тогава, когато извършваме тези дейности. Как можем това нещо да го иллюстрираме? Много просто. Ако, примерно, в момента се опитваме да направим някакъв запис, ето това е типичният вариант на латенцията. Виждаме как звука се преплита заедно с едно своя копие, което идва малко след него. Така, откъде може да дойде това нещо и защо така се получава? Получава се, защото самия звук, когато излиза от звукоизточника, минава през звуковия интерфейс, след което отива до него, конвертира се и отива към звуковия софтуер. В нашия случай той е постъпен на входен канал, след което се обработва или се правят други неща с него, ротира се и излиза през изходния канал, през мастерът. След това той попада на изходите на звуковия интерфейс и оттам директно излиза обратно към прослушване, независимо дали на слушалки или озвучителни дела. Проблемът в тази ситуация е, че някои от системите по трасето заделят определен брой буфери, за да може сигналът да бъде резервиран срещу всякакъв тип пропадания за момент, причинени от изискване на компютъра да пренасочи своите изчислителни мощности към друг тип дейност в този момент, защото не трябва да забравяме, че компютърът е едно многофункционално устройство, което не се занимава само с аудиото в един и същ момент, а управлява и други процеси, включително някои много свои системни процеси. От това следва, че в един момент ние получаваме забавяне в звука между момента на подаването му от микрофона и излизането му обратно на изхода на звуковия интерфейс, като в най-голяма степен това забавяне се появява не в звуковия интерфейс и в конверсията, а се появява в самия звуков софтуер. От буферите, които той себе се заделя. Как може да илюстрираме това нещо? Ето, можем да видим. Сега ще генерираме отново латенция и ще сменяме настройките на тези буфери. Ето. Ако намалим настройките, тогава имаме латенция, но тя е по-слабо забележима. От тук нататък тя вече ще стане малко по-силно забележима. Чуваме вече типичен дъбинг ефект, който отива дори към фленджер заради застъпването на двата звука. Ето. Още е по-силна латенция, както виждаме. И тук може да видим и още е по-силна латенция. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Какво се получава? И имаме един звук, който излиза директно от звуковата карта и втори звук, който излиза след него от мастера на нашето устройство и оттам също на звуковата карта. Твърде досадно, нали? Така. Активирайки опцията Low Latency специално в Pro Tools, ние реално прекъсваме връзката за забавения звук към мастер секцията и по този начин имаме възможност да чуем само входния звук. Това обаче не винаги е възможно. Обикновено, когато се работи с звуков софтуер, този проблем присъства. При работа с смесителен пулт той не присъства. Защо? Защото когато работим с смесителен пулт, ние просто не слушаме този входен сигнал, а слушаме само сигнала, който е постъпил на входа на смесителния пулт и той излезе директно от изходите. Разликата е в това, че в един случай ние послушваме смесителния пулт, а в другия случай послушваме звуковия си интерфейс. Като чрез послушването му ние се налага да минаваме от входовете към изходите на звуковия интерфейс, като между тези две неща в софтуера се генерира латенция. Така че може да говорим за латенцията като проблем на комуникацията звуков интерфейс, драйвери, буфери, звуков софтуер и обратно. Как се решава проблема с латенцията? Най-лесният начин за решаването е чрез снижаването на количеството на буферите. Колкото е по-малко то, толкова по-малка ще бъде нашата латенция. Ето това в момента е една относително малка латенция. Ако ги намалим още, ние може да стигнем практически почти до липса на такава. Въпреки това, ето в момента, ако спрем входния сигнал, ние ще може да чуем почти в реално време това, което се случва. Въпреки това, обаче, най-добрият вариант да спрем латенцията е когато послушваме само звуковия интерфейс и не дадем на сигнала, който се записва, да отива въобще до звуковия софтуер. Това тук се решава чрез
натискането на low latency мониторинга, в други софтуери се решава по друг начин. Например, SAO Studio има функция за различни видове мониторинг на входния сигнал, когато записваме. Едната функция е tape style, тогава сигнала се възпроизвежда само при плейбек от съответната писта, която е ангажирана за рекорд, а тогава, когато имаме звукозапис, ние слушаме сигнала от входа на устройството. Другата функция е въобще да нямаме мониторинг. Тя също много често се използва тогава, когато работим с външен смесителен пулт. Така че различните софтуери по различен начин решават този проблем. Разбира се, производителите на звуков хардуер също се опитват да работят в тази посока и да решат проблема. Много елегантно решение е това на Universal Audio, които разработват собствена конзола, която ни дава възможността реално да извършваме целия процес по работа, без да използваме по никакъв начин звуковия софтуер. Тоест, ние не влизаме в звуковия софтуер тогава, когато прослушваме входния сигнал в ситуация, в която сме генерирали low latency мониторинга. Както виждаме, сигнала отива на входния канал, но понеже той не излиза през мастера, ние няма да го чуем. Ето как действа това на практика. Сега ще пуснем запис. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега, ако решим да го чуем, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Веднага се активира мастера. Както виждате, по този начин ние може да чуем входния сигнал вече като изходен. Т.е. записания вече сигнал вече може да бъде чут. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ако решим да направя punch in out recording, също няма никакъв проблем, защото в момента, в който натисна рекорда, записания в момента сигнал отново ще престане да се подава към мастера, не генерирайки по този начин никаква латенция. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Както виждаме, много елегантно решение, при което се използва функцията Low Latency Monitoring за тази цел и градената конзола на Universal Audio в този случай. Проблема обикновено, когато използваме Low Latency Monitoring или някаква друга подобна опция, при която ние, когато записваме, правим мониторинг на входния сигнал и по този начин слушаме звуковото си устройство, а не слушаме изхода на звуковия софтуер, за да се генерира латенция. Действително латенцията по този начин бихме могли да кажем, че изчезва почти напълно. Но проблема остава друг. Проблема остава в това, че не минавайки през звуковия софтуер, ние не можем да подаваме ефекти в този момент, нито като инсърт, нито като сент ефекти. По простата причина, че ако ние работим по този начин, те няма как да стигнат до нас, защото ние не слушаме входния си сигнал тук, а ние слушаме входния сигнал през конзолата на нашия аудио девайс. Това е реален проблем, защото ние през цялото време не можем да подаваме никакви ефекти на музикантите, които записваме. Това е твърде дискомфортно за тях. Как може да бъде решен този проблем? Единственият начин този проблем да бъде решен е тези ефекти, които бихме искали да подадем, да не се намират в звуковия софтуер, а да се намират в звуковия интерфейс в някакъв хардуерен вид. Това е един начин, по който те могат да си комуникират с звуковия хардуер, а не с софтуер. Universal Audio са направили точно това, използвайки своите плагини, като са ги вградили в своята конзола и са ги приложили хардуерно в някои свои звукови интерфейси. Така, например, когато аз реша да използвам, например, еквалайзер, докато записвам, аз нямам никакъв проблем да го направя, защото ето чуваме разликата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, това е оригиналния звук, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, тук направих някои изрязвания в ниските частоти, мисля, че ясно се чува, звукът става по-ясен. Ако искам да използвам, примерно, компресор, ето Universal Audio 1176, можем да го включим, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Както виждаме, това може да бъде направено. Нещо повече, аз имам конзола, която имам възможността да използвам и различни видове AUX-ове. Ако аз се включа AUX, автоматически мога да имам AUX-шина и чрез нея да мога да подавам AUX вече, като в истинска аналогова или цифрова, но във всички случаи хардуерна конзола. Използвайки плагините, аз мога по този начин да правя най-различни такива неща и да подавам към музикантите сигнал. Ако аз в този момент подам от алтернативен изход сигнал към музикантите, те реално ще чуват звука от конзолата на Universal Audio, няма да чуват звука от тук. По този начин, в момент на запис, Pro Tools работи или която е друга програма, може да бъде Studio Live, може да бъде Logic, може да бъде Nuendo, ще работи като рекордер, а истинската конзола ще бъде тук в този момент.
По този начин ние заобикаляме латенцията и много елегантно имаме възможността да използваме различни звукови ефекти. Нещо повече, Universal Audio дори са направили повече неща, те са направили демодулация на различни видове channel стрипове и преампи, като по този начин можем да постигнем съвсем различен звук при предусилването. Тази емулация работи не само софтуерно, тя е хибридна и работи, някои части от нея работят и на хардуерно ниво, вътре в самия хардуер, така че действително резултатите са твърде забележими. Ако аз не използвам в този момент емулацията, а използвам стандартния, въпреки това твърде качествен предусилвател на Universal Audio, ще получа това. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Това е оригиналният звук на Universal Audio, например, в момент. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А ако използвам емулацията на 610, на техния channel strip, ще получим това. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Както виждаме, разликата е доста чувствителна. В случай нямаме никакви други ефекти. Имаме само разлика между оригиналния чист предусилвател, който е този, и винтеж предусилвател, който се използва на Universal Audio. Това е ето този. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Както виждаме, доста по-топъл, хубав, събран звук и възможността за някакъв левелинг допълнителен на звука. Това е действително, не бихме казали, че е точно емулация, защото част от това нещо, както казахме, е осъществено и хардуерно, а то просто се управлява софтуерно от нас, което е по-интересно, че някои от тези контроли могат директно да бъдат управлявани хардуерно от бутоните на аудиоинтерфейса на Universal Audio. Което всъщност прави малко безмислен въпрос дали това е хардуерно или софтуерно решение. То е и двете. Някаква комбинация от двете неща. По този начин ние решаваме проблема от една страна с латенцията, от втора страна с прилагането на външни ефекти. Някои други производители също го правят това нещо в момента. Те използват, например, Moto, частично RME, някои други производители използват по същия начин вградени процесори в своите интерфейси, за да дадат възможност през техния миксер, софтуерен, да се записва, избягвайки по този начин проблема с латенцията. Ако не разполагаме с такова устройство или не може да осъществим подобен тип връзка, тогава трябва да спазваме следната процедура. В избора на буфери трябва да избираме много по-голяма стойност, ако работим в постпродукция и сме натоварили с много канали и ефекти, и да използваме ниска стойност тогава, когато работим в режим запис, защото колкото е по-малък буфера, толкова по-малка е латенцията. При вдигането на буфера, латенцията в милисекунди, изместването на оригиналния звук спрямо възпроизведения, се увеличава. Принципно латенция над 64 семпъла от 128 нагоре започва да става силно забележима и не е много комфортна за изпълнителите. От друга страна, под тази стойност системата става нестабилна. Проблема на ниските буфери е това, че системата не е стабилна в тях, защото няма необходимото количество буфери, за да се справи с някои видове процесинг. Затова, когато се извършва постпродукция и тогава, когато латенцията вече не ни интересува, защото не записваме вече в този момент, ние слагаме буфер сайза на по-голяма стойност. Това беше за днес. Благодаря ви.